Здравейте! Помислете за момент за Вселената. Тя е всичко. Тя са звездите, които виждате през нощта, планетата, на която стоите, и дори вие. Вселената е невероятно голяма, толкова голяма, че мозъците ни трудно могат дори да си я представят. Тя е пълна с галактики, които са като гигантски градове от звезди, и всяка от тях може да има милиарди или дори трилиони звезди. А между тези галактики има много празно пространство, или това, което изглежда като празно пространство. Това е място на невероятна красота и умопомрачителни мащаби. Когато погледнете към нощното небе, виждате не просто малки проблясъци светлина, вие гледате назад във времето, виждайки звезди такито, каквито са били преди стотици хиляди или дори милиони години. Сега, колкото и да сме научили за космоса, той все още е пълен с мистерии. Прилича на гигантски пъзел, като повечето парчета все още липсват. Учените са разбрали много неща, като например как планетите обикалят около звездите и как звездите се раждат от облаци газ и прах. Имаме теорията за големия взрив, която ни казва, че Вселената е започнала от една единствена, невероятно гореща и плътна точка преди около 13 милиарда и 800 милиона години. Но това само води до още въпроси. Какво е имало преди големия взрив? В какво се разширява Вселената? И какви са тези мистериозни неща, които наричаме тъмна материя и тъмна енергия, които изглежда съставляват около 95% от всичко? Вселената е космически въпрос, голяма и красива мистерия, която ни приканва всички да се чудим. Всяко ново откритие, което правим, изглежда отваря дузина нови въпроси. Например, наблюдаваме, че галактиките се отдалечават една от друга и скоростта на това разширение всъщност се увеличава. Защо се случва това? Настоящият отговор е тъмна енергия, но ние наистина не знаем какво е тъмната енергия. Това е просто име за феномен, който не можем да обясним. Това прави науката толкова вълнуваща. Не става въпрос за това да имаш всички отговори. Става въпрос за тръпката от преследването и радостта от задаването на въпроса «Защо?». Така че ние се намираме в това огромно, разширяващо се и мистериозно място. Ние сме любопитен вид, винаги търсим обяснения, начин да свържем точките. Ние строим по-големи телескопи и по-чувствителни детектори. Всичко това с надеждата да зърнем основните правила, които управляват всичко. Това непрекъснато търсене на знание е това, което ни движи напред. Става въпрос за опит да разберем нашето място в тази голяма космическа драма. И понякога, за да разрешим най-големите мистерии, трябва да сме готови да мислим по съвсем нови начини и да разглеждаме идеи, които в началото меликени може да изглеждат малко диви. И така, какво ще стане, ако започнем да гледаме на Вселената по малко по-различен начин? Нека изследваме нова идея. Представете си, че някъде във Вселената, може би в самия й център, или може би по външния й край, има колосален източник на енергия. Можем да го наречем първичен енергиен източник. Това няма да е като звезда, която е просто голяма топка от горящ газ. Не, това ще бъде нещо много, много по-голямо и по-фундаментално. Мислете за него като за върховния космически двигател, електроцентралата за цялата Вселена, постоянно изпомпваща невероятно количество енергия. Това е концепция, която ни помага да мислим откъде може да идва цялата енергия, която виждаме и не виждаме. Този първичен енергиен източник би бил отправната точка за всичко. Той е изворът, от който тече цялата енергия, която в крайна сметка образува звезди, планети и дори нас. Неговата сила би била толкова огромна, че би определила самата структура и поведение на космоса. Той нямаше просто да стои там. Той щеше да бъде активно, динамично същество, влияещо на всичко около себе си. Тази концепция все още не е част от общоприетата наука, но е завладяващ сценарий «Ами, ако». Науката напредва, като предлага нови хипотези и след това вижда дали можем да намерим някакви доказателства в тяхна подкрепа. Това е една от онези големи идеи, които си струва да се изследват. Мислете за това като за Слънцето в нашата Слънчева система. Слънцето осигурява светлината и топлината, които правят живота на Земята възможен. То е централният източник на енергия за всички нас. Сега, увеличете тази идея до цялата Вселена. Първичният енергиен източник би бил Слънцето за целия космос. Неговото влияние би се усещало навсякъде, от най-големите галактически купове до най-малките субатомни частици.
То би било сърцето на Вселената, с неговия ритмичен импулс на енергия, задвижващ космическото шоу. Тази идея ни дава потенциална отправна точка за обяснение на някои от най-големите загадки, пред които сме изправени. Защо изобщо да предлагаме такова нещо? Учените се опитват да разберат неща като тъмната енергия, за която споменахме, че кара Вселената да се разширява все по-бързо. Откъде идва енергията за това ускорение? Първичен енергиен източник може да бъде отговорът. Той може да бъде силата, която избутва всичко навън. Той осигурява потенциален механизъм, източник на мистериозния тласък, който наблюдаваме, но не можем да обясним с настоящото ни разбиране на физиката. Това е смела идея със сигурност, но най-големите въпроси често изискват най-смелото мислене, за да се намери отговор. Сега, нека се потопим малко по-дълбоко в тази идея за първичен енергиен източник. Той вероятно няма да бъде просто едно еднородно нещо. По-интересен и реалистичен модел би бил да си го представим с пластове, като лук или бомбон. Всеки пласт би бил различен, притежаващ свои собствени уникални свойства и енергийни нива. Най-вътрешният пласт би бил най-интензивен, самото ядро на електроцентралата с невъобразима плътност и енергия. Докато се движите навън през пластовете, енергията може да стане по-малко интензивна, променяйки своята форма и функция. Тези пластове биха били различни, но взаимосвързани, работещи заедно, за да създадат сложна и мощна система. Тези енергийни слоеве биха се разпространявали навън, влияейки на цялата Вселена. Най-прякото и мощно влияние би било гравитацията. Чистата маса и енергийна концентрация на първичния енергиен източник биха създали масивно гравитационно поле, много по-голямо от всичко, което някога сме измервали. Тази гравитация може да бъде това, което държи галактическите купове заедно и диктува широкомащабната структура на космоса, създавайки космическата мрежа от нишки и празнини, които наблюдаваме. Тя би била главният архитект на Вселената, оформяйки разпределението на материята на милиарди светлинни години. Това гравитационно влияние би било основата, върху която е изградено всичко останало. Но не става въпрос само за гравитацията. Всеки слой на източника също би излъчвал различни форми на енергия. Мислете за него като за космическа предавателна станция, изпращаща сигнали на много различни честоти. Някои слоеве могат да излъчват мощно електромагнитно лъчение, като светлина и радиовълни, докато други могат да излъчват по-екзотични форми на енергия, които все още не сме открили. Тези енергийни вълни биха пътували през пространството, взаимодействайки с материята и оформяйки средата на Вселената. Този постоянен отток на енергия би означавал, че Вселената не е тихо, статично място, а динамична, жизнена система, постоянно захранвана от този централен двигател. Тази многослойна структура също би могла да помогне да се обясни сложността, която виждаме в космоса. Различни региони на пространството могат да бъдат повлияни повече от един слой, отколкото от друг, което води до вариации в космическите условия. Може би енергията от външен, по-малко интензивен слой е отговорна за нежния тласък на тъмната енергия, докато огромната гравитация на вътрешното ядро е отговорна за привличането възе, което формира големи структури. Като има множество слоеве с различни свойства, този единствен източник може да бъде отговорен за широк спектър от космически явления, които в момента изглеждат несвързани. Това е начин да се свържат гравитацията, енергията и структурата на пространството в една цялостна картина. Добре, нека се приближим. Много близо. Нека преминем от най-голямото нещо във Вселената до някои от най-малките – атомите. Всичко, до което можете да се докоснете и да видите, е направено от атоми. И в сърцето на всеки атом има ядро с електрони, които се въртят около него. Поради движението на тези заредени частици, особено електроните, много атоми действат като малки магнити. Те имат северен полюс и южен полюс, създавайки малък балон от магнитно влияние около себе си. Наричаме това магнитно поле на атома. Това е основно свойство на материята – малко силово поле, което обгражда всеки атом. Тези малки магнитни полета обикновено сочат във всякакви случайни посоки, но те могат да бъдат повлияни от други магнитни полета около тях.
Ако донесете силен магнит близо до парче желязо, например, можете да накарате всички малки атомни магнити вътре в желязото да се подредят и цялото парче да се магнетизира. Това показва, че атомите могат да си говорят чрез своите магнитни полета. Сякаш изпращат малки магнитни шепоти, а други атоми наблизо могат да ги чуят. Това взаимодействие се случва през цялото време, навсякъде, във всеки обект. Сега нека свържем това обратно с нашата голяма идея. Енергията, изтичаща от нашия първичен енергиен източник, нямаше просто да движи големи неща като галактики. Тя също така щеше да взаимодейства с Вселената в най-малкия възможен мащаб. Представете си, че това енергийно поле е съставено от невероятно малки фундаментални частици. Нека ги наречем носители на информация. Това са квантови частици, което означава, че те играят по странните и прекрасни правила на квантовата механика. Докато тези частици пътуват през космоса, те преминават през магнитните полета на атомите. И когато го правят, те биват повлияни. Мислете за частица носител на информация, като за малък пратеник. Докато преминава покрай атом, магнитното поле на атома оставя малък отпечатък върху нея. Сякаш частицата получава малък магнитен печат, който записва нещо за атома, който току-що е посетила, неговото състояние, енергийно ниво, ориентация. Частицата не се заклещва. Тя просто поема малко информация и продължава пътуването си. По този начин, състоянието на един атом може да бъде кодирано върху частица, която сега лети през пространството. Това е началото на космическа информационна мрежа, изградена върху магнитните шепоти на атомите. И така, имаме тези малки частици, пратеници, нашите носители на информация, които се движат бързо из Вселената. Всяка от тях е събрала малко информация от магнитното поле на атом. Какво се случва след това? Тази частица не просто изчезва, тя продължава да пътува, докато не срещне друг атом. Когато премине през магнитното поле на този втори атом, тя предава своето съобщение. Информацията, която е носела, може да повлияе на новия атом, може би леко да измести магнитното му поле или да промени енергийното му състояние. По този начин, информацията се прехвърля от първия атом към втория. Сега си представете, че това се случва не само между два атома, но между трилиони и трилиони атоми в цялата Вселена. Всеки атом постоянно излъчва своето състояние чрез тези носители на информация и всеки атом постоянно получава информация от брой други. Това създава огромна, невидима мрежа, свързваща цялата материя. Това е като космически интернет, но вместо компютри и кабели, той използва атоми и квантови частици. Тази квантова информационна мрежа би била вплетена в самата тъкан на пространство-времето, постоянен, високоскоростен обмен на данни в универсален мащаб. Една от най-умопомрачителните идеи в квантовата механика се нарича заплитане. Това е, когато две частици могат да бъдат свързани по такъв начин, че съдбите им са преплетени, независимо колко далеч са една от друга. Ако измерите свойство на една частица, вие незабавно знаете същото свойство на другата, дори ако тя е от другата страна на галактиката. Нашите предложени носители на информация биха могли да бъдат механизмът за това призрачно действие на разстояние, както го е нарекал Айнщайн. Те биха могли да бъдат физическите пратеници, които поддържат тази квантова връзка, пътувайки по-бързо от светлината, или през измерения, които не можем да възприемем, за да поддържат заплетените частици свързани. Тази космическа мрежа от данни би означавала, че нищо във Вселената не е наистина изолирано. Всеки атом е свързан с всеки друг атом, чрез този непрекъснат поток от информация. Събитие, случващо се в далечна галактика, би могло, по принцип, да изпрати вълни през тази мрежа, които в крайна сметка да достигнат до нас тук на Земята. Ефектът от едно единствено събитие би бил невероятно малък, разреден на огромни разстояния, но все пак щеше да е там. Вселената, според този възглед, не е колекция от отделни обекти, а една единствена, взаимосвързана информационна система, постоянно актуализираща се и взаимодействаща със себе си. Ако тази квантова информационна мрежа е реална, тя има наистина зашеметяващи последици. Помислете, ако информацията за събитията постоянно пътува през Вселената, то по някакъв начин мрежата съдържа запис на миналото и настоящото състояние на целия космос.
Всяка звезда, която експлодира, всяка планета, която се образува, всяка химическа реакция, която се случва, всички те оставят своя отпечатък върху носителите на информация, които се движат през пространството. Вселената би била като гигантски твърд диск, постоянно записващ собствената си история в този квантов поток от данни. Това е умопомрачителна мисъл, но отива дори по-далеч от това. Тази мрежа може да носи информация не само за това, което се е случило, но и за това, което вероятно ще се случи. В физиката, текущото състояние на една система често определя нейното бъдещо състояние. Ако знаете точното положение и импулсна топка за билярд, можете да предскажете къде ще отиде. Сега приложете това към Вселената. Ако квантовата информационна мрежа съдържа почти перфектна снимка на състоянието на всички атоми в една система, тя може да съдържа и семената на бъдещето на тази система. Моделите в потока от данни биха могли да сочат към бъдещи събития. Това не означава, че можем да предсказваме бъдещето като в кристална топка. Вселената е твърде сложна за това. Но това предполага, че информация за вероятни бъдещи събития може да съществува в тази мрежа. Например, комбинираната информация от всички атоми в масивна, нестабилна звезда може да съдържа ясен сигнал, че тя е на път да стане свръхнова. Напреднала цивилизация, или може би самата природа, би могла потенциално да прочете тези модели. Вселената може да бъде система, която в известен смисъл е наясно със собствената си траектория, с бъдещи възможности, кодирани в настоящия поток от квантова информация. Това би могло да промени цялата ни перспектива за времето и причинността. Ние сме склонни да мислим за събитията като проста верига. Причина А води до ефект Б. Но в напълно взаимосвързана информационна мрежа, взаимоотношенията могат да бъдат много по-сложни. Потенциалът за бъдещо събитие може да създаде фина обратна връзка, която влияе на настоящето. Това е предизвикателна идея, но отваря вратата към мисленето за Вселената, не просто като последователност от събития, а като холистична система, където минало, настояще и бъдеще са дълбоко преплетени в мрежа от квантови данни. Една идея е просто идея, докато не можеш да я тестваш. Това е същността на научния метод. И така, ако този първичен енергиен източник и неговата квантова информационна мрежа съществуват, как бихме могли да намерим доказателства за тях? Това е огромно предизвикателство, но не и невъзможно. Първата стъпка би била да търсим самите пратеници, частиците носители на информация. Ще трябва да проектираме експерименти, които са достатъчно чувствителни, за да открият нови, изключително нискомасови частици, които не взаимодействат с материята по обичайните начини. Това е подобно на търсенето на частици тъмна материя. Един начин да се направи това би било да се изградят невероятно добре екранирани детектори дълбоко под земята. Чрез екраниране на експеримента от всички известни частици, като космически лъчи и неутрино, бихме могли да създадем супер тиха среда. В тази тишина може да успеем да доловим слабия сигнал от преминаващите ни носители на информация. Можем също така да търсим техния специфичен подпис. Тъй като те носят магнитна информация, може би бихме могли да открием малки, необясними флуктуации в магнитните полета на атомите в нашия детектор. Би било като да се опитваш да чуеш шепот в ураган, но с достатъчна прецизност може да е възможно. Друг подход би бил да се търсят ефектите от първичния енергиен източник в по-голям мащаб. Ако този източник излъчва енергия, трябва да можем да я видим, или поне нейното послесветене. Можем да използваме най-мощните си телескопи, като космическия телескоп Джеймс Уеб, за да сканираме небето за уникален тип фоново лъчение – слаб, равномерен енергиен подпис, който не се обяснява с космическото микровълново фоново лъчение, останало от големия взрив. Можем също така да търсим гравитационни аномалии, странни гравитационни ефекти върху далечни галактики, които не могат да бъдат обяснени с материята, която виждаме, което може да сочи към масивното привличане на източника. Можем също така да проектираме експерименти за директно тестване на информационната мрежа. Например, бихме могли да създадем две заплетени частици в лаборатория и да ги разделим на голямо разстояние. След това бихме могли да поставим високочувствителни детектори по пътя между тях
и да видим дали можем да забележим някакви носители на информация, пътуващи от едното до другото. Или бихме могли да се опитаме да подслушваме космическата мрежа, като създадем голям масив от атомни магнитометри, опитвайки се да намерим корелирани флуктуации между тях, които не могат да бъдат обяснени с местни екологични фактори. Тези експерименти биха били на абсолютния връх на технологиите, разширявайки границите на това, което можем да измерим. Ако тези експерименти бяха успешни и открихме доказателства за тази хипотеза, резултатът би бил огромен. Той би представлявал един от най-големите скокове в нашето разбиране за Вселената, от откритането на квантовата механика и теорията на относителността. Изведнъж, някои от най-дълбоките мистерии в космологията може да започнат да придобиват смисъл. Вземете, например, тъмната материя. Тази мистериозна субстанция, която има гравитация, но изглежда не взаимодейства със светлината, може да е свързана с енергийните полета с по-висока плътност, по-близо до първичния енергиен източник, или може би е ефект, създаден от самия поток от носители на информация. След това е тъмната енергия, силата, която причинява ускореното разширяване на Вселената. В нашия модел това може да бъде пряка последица от енергията, излъчвана от най-външните слоеве на първичния енергиен източник. Тя няма да бъде мистериозно свойство на самото празно пространство, а по-скоро постоянен, нежен тласък от този централен двигател. Намирането на източника на тази енергия би било монументално постижение, решаващо това, което е може би най-голямата загадка в съвременната физика. Най-накрая, щяхме да имаме причина за ефекта, който наблюдаваме от десетилетия, давайки ни много по-ясна картина на крайната съдба на Вселената. Откритията нямаше да са само за разбирането на космоса. Те биха могли да доведат и до невероятни нови технологии. Ако можехме да се научим да откриваме и дори да манипулираме потока от тези носители на информация, това би отворило възможности, за които едва ли можем да мечтаем днес. Може да успеем да разработим нови форми на комуникация, които са незабавни и незаглушими. Използвайки собствената информационна мрежа на Вселената, можем да създадем нови видове сензори, които могат да виждат през твърди обекти, като четат квантовата информация, преминаваща през тях. Възможностите за нови материали, енергийни източници и изчислителни парадигми биха били революционни. В крайна сметка, потвърждаването на тази идея би ни дало обединена теория, която свързва много голямото с много малкото. Тя би свързала голямата архитектура на космоса, оформена от първичния енергиен източник, с квантовото поведение на отделните атоми, свързани от информационната мрежа. Тя би показала как законите на физиката във всички мащаби са част от една единна, кохезивна система. Този вид обединение е светият граал на физиката. То би осигурило по-дълбоко, по-елегантно и по-пълно описание на реалността, отколкото някога сме имали, приближавайки ни до отговора на крайния въпрос – защо Вселената е такава, каквато е? И така, извървяхме доста дълъг път. Започнахме като погледнахме към необятното, мистериозно нощно небе и зададохме големи въпроси. След това си представихме мощен двигател в сърцето на всичко това, първичен енергиен източник, който оформя космоса с гравитация и го облива с енергия. Приближихме се до нивото на един атом, с неговия малък магнитен шепот. Видяхме как тези шепоти могат да бъдат пренасяни от частици-пратеници, създавайки квантова информационна мрежа, която свързва всичко във Вселената в една единствена, великолепна система. Това е голяма идея, която свързва много свободни нишки. Този начин на мислене обединява двете големи граници на науката – космоса и квантовата област. Дълго време физиката, която описва звездите и галактиките, общата теория на относителността, изглеждаше отделена от физиката, която описва атомите и частиците, квантовата механика. Тази хипотеза предлага мост между тях. Великият дизайн на Вселената, зададен от първичния източник, е пряко свързан с взаимодействията на най-малките частици. Най-големите и най-малките неща в съществуването не са отделни. Те са две страни на една и съща космическа монета, интимно свързани чрез постоянен поток от енергия и информация. Това прави науката толкова готина. Става въпрос за това да си любопитен, да питаш ами ако.
и след това да се опитваш да разбереш. Тази идея може да е правилна или може да е грешна, но мисленето за нея ни кара да гледаме на Вселената в нова светлина. Тя ни насърчава да изграждаме по-добри инструменти, да проектираме по-умни експерименти и да мечтаем по-големи мечти. Всяка голяма научна революция е започнала с някой, който се е осмелил да си представи нова история за това как работи светът. Това е една такава история. Приказка за космическо сърце, невидима мрежа и дълбокото, скрито единство на всичко. Независимо дали тази конкретна хипотеза ще се задържи или не, търсенето, което тя представлява, е важното. Това е човешкият стремеж да разбираме, да намерим своето място в космоса и да се възхищаваме на неговата сложна красота. От най-малката частица до най-великия дизайн, Вселената е пъзел, който чака да бъде решен. И най-хубавото е, че всички ние можем да бъдем част от приключението да го разгадаем. Така че продължавайте да гледате нагоре, продължавайте да задавате въпроси и помнете, че Вселената е не само по-странна, отколкото си представяме, тя е по-странна, отколкото можем да си представим. И това е страхотно.